рубриката ни "Бъдеще и перспективи с устойчиви екологични решения" представяме бранда Бетъл, чийто прогрес, както обещахме, ще следим и ще го показваме на предприемаческата общност в страната ни всеки месец. Вие гледате предаването "Брандовете на България", аз съм Мария Василева. Избирайки модела на споделени ресурси, изразявайки се в зарядни банки за мобилни устройства, бранда Бетъл постоянно се класира на първо място в индустрията и вече активно се позиционира в България. Целта му е да бъде марка номер 1 за споделена мобилна енергия на Балканите. Енергоспестяващата и екологична индустрия за мобилни захранвания към момента не е развита на Балканския полуостров. Все повече в света се осъзнава и необходимостта от опазване на околната среда и все повече хора търсят екологични брандове, на които да се доверят. Една такава област, в която се наблюдава значителен растеж, е споделената енергия. Днес ще покажем и част от мениджърския екип зад бранда Бетъл. Наши гости са Христина Пипова, арт-предприемач и офис мениджър в град Банкя. Христина успешно съчетава изкуството и бизнеса и ежедневно търси вдъхновение от новите хоризонти, които се откриват пред нея и семейството й, откакто е част от компанията. При нас в студиото ни е и Светослав Миланов, отново човек на изкуството, но този път не надминат виртуоз на пианото. Той е пример за успешно съчетание на предприемачеството и музиката. Днес ще разберем какво е общото между двете. Приятно ми е да посрещна в студиото и резидентния мениджър за България на марката Бетъл, Калина Николова, която е посветила голяма част от живота си на спорта и изкуството и днес вече активно съчетава тези дейности с бизнес модела на Бетъл. Калина в предварителния ни разговор твърди, че самата работа я вдъхновява, тъй като е едно произведение на изкуството, покрай чиято дейност се създават и приятелства. Калина тренира професионално бокс и конен спорт, свири на традиционни инструменти, като гайда и тъпан. Завършва Американския университет с 3 специалности – бизнес управление, икономика и философия. Но нека ги чуем. Приятно ми е да кажа добре дошли на нашите гости в студиото на Брандовете на България. Добре заварила. Мария. Здравейте. Здравейте. Разкажете ни един по един каква е вашата роля в компанията и в какво се изразява дейността ви. Да дам възможността първо на дамите. Аз така си мисля, че би трябвало думата да вземе Калина като регионален мениджър за България и после и ние да си кажем вече като офис менеджери. Благодарим, Мария, на първо място за поканата. За нас наистина е удоволствие и чест да бъдем гости на твоето предаване. Благодаря. Какво да ви кажем? Общо взето за нашата дейност в Бетъл като партньори, това всъщност е най-вече да разпространим знанието между хората за споделената мобилна енергия, тъй като, както каза ти, все още в България този бизнес не е развит и хората не знаят какво е това, не знаят как се използват тези устройства, къде ще бъдат поставени. Така че нашата мисия е всъщност на първо място да разпространим тази идея между колкото се може повече хора, така че те да знаят за какво става въпрос. Също така, на второ място, за нас е важно да разпространим марката Бетъл, така че тя да стане известна и да може да си подсигури едно лидерско място в тази индустрия, тъй като ние хубаво отваряме пазара, разпространяваме тази информация, но така ще бъде лесно и за други конкуренти да навлязат. Нашата цел е всъщност нашата марка да бъде така с добро име, да бъде известна между всички, така че да бъде най-разпознаваема и най-успешна в тази индустрия. И в момента активно се развива дейност на Балканите. Точно така. На Балканите, в други страни също, не само в България, но очудващо или не, в България сме водещи от всички балкански държави. Най-добре се развиваме до момента. Имаме най-много партньори, най-много отворени офиси, кооперативни магазини, много мащабни събития организираме, така че за момента ние, българите, се развиваме най-добре. Може би благодарение на това, че всички сме доста трудолюбиви и когато се захванем с нещо и сме така възнаградени за него качествено, ние също се раздаваме и правиме всичко най-добро от себе си. Христина, разкажи за твоя опит с компанията, с какво се занимаваш и какъв е твоя принос? Така съм от 5 месеца в компанията и мога да кажа, че тя промени напълно на 360 градуса
целия ми живот. Всичко се промени. Ние, може би, така мога да кажа, че с Слави, с Светослав открихме вторият или третият офис в Банкя на Бетъл и също работиме усилено, популяризираме компанията и сме напълно така активни, със сърце работим, защото виждаме потенциалът, колко е голяма тази компания, на тази споделена мобилна индустрия за в бъдеще и колко ще бъде полезна и нужна, особено след 2 години, когато навлезе в работна експлоатация, което е много важно да се каже. Съвсем скоро беше националната конференция в България на откриването на бранда, но преди да задам и въпроси свързани с това, бих искала и Светослав да ми разкаже повече как така съчетаваш активно музиката, изкуството и в момента предприемачеството с Бетъл и каква е твоята роля и позиция в компанията? Как съчетавам изкуството и музиката наравно с компанията Бетъл? Много трудно. Както знаят всички мои колеги музиканти и хора на изкуството, живеем в едни много трудни времена, специално за хората на изкуството и всеки един колега знае какви лупинги прави, за да може да преживява като човек на изкуството. А пък аз с това предприемаческо намерение, ако мога така да се изразя, така дойде около 2017, след като се прибрах окончателно от странстване, защото преди това пътувах много по света, свирал съм по различни круизни кораби, работех 1 година в Китай, в хотела с най-голямото казино в света. Така докоснах се до доста развити народи, народности, републики. И в един момент реших, че е хубаво да си стъпя на краката и да се върна в България, защото корена може би тогава се обади. И започнах да свиря, нали, то свиренето никога не е прекъсвало и музиката в моя живот. Такова ми е образованието. Завършил съм академията в Пловдив за музикално-танцово изобразително изкуство през 2010-та и... С оглед на бранда Бетъл е по-интересно как се съчетават това дойде началото на февруари месец тази година, като информация до мен, че съществува такава индустрия. И реших да се докосна до нея, защото ми се стори много привлекателна. Споделена мобилна енергия за първи път тогава чух като сентенция. И много малко време мина, в което време аз разбрах, че това е наистина една много обещаваща бъдеща индустрия за нашия празен пазар тук в Източна Европа и специално в България и на Балканите. И започнах тогава стремглаво да разказвам на всички мои колеги, приятели, близки, роднини за в тази връзка можем ли да кажем, че Бетъл създава общности от хора, определено последователи на бранда и може би тук Калина, ако реши да добави малко повече светлина, как един бранд приобщава толкова бързо общности от хора и какво им дава извън рамките на компанията? Ами то извън рамките на компанията и в рамките малко границата се размива, тъй като, както и Слави сподели, ние споделяме тази информация първо с нашите близки, роднини, приятели и така нататък. Те също стават част от Бетъл. И реално ние имаме възможност, това е едно от най-хубавите неща всъщност в Бетъл, че ние имаме възможност да предоставяме възможност и да работим заедно с нашите най-близки хора. Отделно вече нашите най-близки канат техните най-близки и така нататък и ние ставаме една много голяма общност от хора. И какво кара хората така да се привличат към това? Според мен първо е
наистина това, че тази индустрия е много интересна, нова и не е нещо, кой знае, нали, различно, извънземно. Хем е нова, но хем е нещо близко до нас, защото всеки може да се препознае с това, че има телефон или някакви електронни устройства, които имат нужда постоянно да се зареждат. И това нещо бързо привлича хората. Отделно от това, все пак, ние наистина сме възнаградени добре за усилията, които помагаме за марката. Така че това също е важно. Знаеме всички. Когато се възнаграждаваме добре, ние сме готови да полагаме повече труд, но най-вече всъщност, че Бетъл не е само това, ами наистина ни позволява да си помагаме помежду си. И това хората го усещат и е наистина много ценно да усетиш, че наистина си полезен, защото си полезен не само на себе си, не само на марката, но и на всички хора около теб. Ценностите, които един бранд изповядва и заявява в своите комуникации към публиката, са изключително важни за приобщаването на общности и последователи за всеки един бранд, говоря по принцип. Но как вашия бранд успява да имплементира тези ценности на практика и хората да ги препознават толкова бързо и България да бъде една от дестинациите на Балканите с най-бързо приобщаване на последователи на бранда и приемане на бранда по най-правилния начин? Ами точно това е според мен главната ценност, всъщност, че за да се чувстваме ние добре, трябва да помагаме на хората около нас и това е основата на нашата работа. И всъщност на споделената икономика. И на споделената икономика, рано, защото тя самата услуга е такава, че тя се споделя между хората. Една батерия за зареждане може да се използва от много хора днес, вместо всеки да си купува отделна такава. Може да си споделяме и така по този начин помагаме и за опазване на околната среда. Освен това и устройствата са изработени изцяло от пластмаса, която се рециклира. Но относно ценностите, да, мисля, че това е най-така силната ценност. Всъщност, ние да се обединяваме, да си споделяме, както и знания, информация и абсолютно всичко, което ни е нужно. Още повече, че изграждането на такава общност покрай Бетъл всъщност ни помага ние да си помагаме и в други сфери. Нали? Не само в работата ни в Бетъл. Всеки има различни таланти, възможности, дори други професии. И всъщност, създавайки такава голяма общност, създавайки толкова много приятели, това е за мен най-голямото богатство, защото това ти отваря толкова много врати. Всъщност, ти да бъдеш полезен на много хора, освен това на теб да ти помагат други хора, професионалисти във всяка сфера. Фокусът е в сътрудничеството, а не в съревнованието между екипите. Точно. Успя ли тази мисия на бранда Бетъл да се реализира на практика? Ами поне при нас се реализира и не случайно сме тук при теб в студиото, защото ако не беше Бетъл, най-малкото ние нямаше да се познаваме и да изградим едни доста устойчиви приятелски връзки. За в бъдеще се надявам да останат такива и с Ивайло, с предния гост, който беше в брандовете на България. Абсолютно това дава една устойчивост и много по-голямо желание и импулс ти да дадеш най-доброто от себе си. Стига да си осъзнат, разбира се, за това нещо. Разбрах в предварителния ни разговор, че компанията изключително в своята бранд платформа е интегрирала по много интересен начин и социалната отговорност и подкрепата на изкуството и на спорта. Може би и не само. Искаме се, така, може би Светослав да се включи. Какви бяха през последните месеци социалните каузи, които компанията подкрепи на територията на страната ни? Тя прави постоянно и непрекъснато дарения в много области, в спорта, в изкуството. Най-голямото събитие, което се случи, това беше края на септември месец, една масивна конференция на компанията. Там имаше колеги, които откриха събитието с гайди. Ние с Христина след това изпяхме няколко песни. Тоест българското и българщината са в основата на успеха на бранда в България. Да, и това е така, но
това до някаква степен ние също допринасяме най-вече и даваме идеите за това. Виждаме кадри, това от националната конференция съвсем скоро. Да, компанията винаги ни е подкрепила за каквото и ние така да даваме идеи, което ще допринесе, освен за развитието на компанията, но това и ние да се чувстваме добре. Това, да развиваме и себе си. Точно така, да се развиваме и себе си. Аз лично организирах това събитие, аз лично се назначих да свира с моите приятели. Това е единия ми учителя. Вие всички сте хора на изкуството. Да, и Бетел точно обединява бизнес и изкуство. Точно така, да. Който се случва, може би, само тук. А може ли да кажем в тази връзка, че създаването на бранд също е вид изкуство? Точно така, да. Определено, защото тук наистина на нас ни е дадена много голяма свобода ние да творим. Да речем едно на ръка това, че една организация на едно такова събитие пак си е вид изкуство, тъй като абсолютно всяко нещо се измисля от нас. Дори създаването и откриването на офисите, които правим, също и там имаме свобода всеки да си обзаведе офиса по свой вкус, разбира се, да е добре брандиран на Бетъл, но всичко останало си зависи от нас. Това е откриването на първи офис, на който аз открих юни месец, мисля, че беше. Но да, абсолютно всяка дейност наистина тук така ни дава свобода всъщност ние да се изразяваме така както е най-добре за нас. Не да спадаме в някакви кълъпи, да се съобразяваме, ами наистина да изразяваме себе си. Ето и техния офис. Това е в Банкя. В галерия. Да. То е и галерия. Да, така се случиха нещата. Ако мога да разкажа, разбира се, как накратко се случиха. Аз започнах така официално като партньор в компанията Бетъл и не вярвах, че е възможно това да се случи. Ето тези прекрасни картини, не че са мои, други също са още по-прекрасни. Това да стане и бъдещо арт пространство в Банкя, пак благодарение на Бетъл. Компанията Бетъл. Да. Той, Славина е офиса и ме изненада много приятно, като ми сподели новината, че виж какво пространство съм наел. Аз го видях и на двамата ни хрумна идеята, че това има място да стане и едно добро бъдещо арт пространство, да, за картини, за рисуване, ателие и за всякакви такива арт дейности. Но аз не посмях, разбира се, да предприема крачката, докато не се допитах до нашият менеджер Нодин Войтъл, към който сме и тримата. И не вярвах, че той ще ми даде... Използваме възможността да го поканим в България. Доколкото знам, той не е идвал все още в нашата страна. Да. Ние аз така знам. И аз, както казах, не вярвах, че той ще одобри такава дейност. Но само му споделих, написахме едно изречение и той откликна моментално с обратното на това, което аз очаквах. И каза, че Бетъл подкрепя хората на изкуството, културата и имам напълно зелена светлина за действие, че това ще привлече повече хора, повече сътрудници. Това е чудесно. Брандовете да подкрепят изкуството, да застават за каузи, да имплементират това в своите бранд платформи извън бизнес моделите, които упражняват без значение на коя територия. Но бих искала да фокусираме и разговора върху това на какви критерии трябва да отговарят хората, които имат желание да бъдат част от тази общност. Може би Калина като менеджер. Аз само искам да споделя нещо и за предния въпрос за социалната отговорност, че Бетъл, освен че подкрепя и спорта и изкуството, подкрепя и най-различни благотворителни каузи, подкрепя най-различни домове за примерно социално слаби хора. Детски градини. Да, и детски градини също. Не мога да сета, доста наистина най-различни благотворителни дейности подкрепя, но разбира се пак то си зависи от нас. Всеки, който от нас иска да организира някакъв такъв тип дейност, трябва да го направи и съответно компанията го подкрепя в това. Относно това какви критерии всъщност трябва да имат нашите партньори, това така
реално, наистина, едно от най-хубавите неща всъщност е, че Бетъл е отворена за най-различни хора, без значение възраст, образование, интереси, защото в крайна сметка нашата работа в момента всъщност е тип маркетинг, да разпространяваме информацията за услугата и компанията. Но за мен лично най-вече хората, които аз търся и в моя екип, нали, така, приоритизираме, това са отговорни хора и отдадени хора, тъй като за мен това е най-важното нещо. Каквото и да правиш, да си отговорен към него и да си отдаден и да го правиш с желание. Дори хора, примерно, които влизат само за някаква изгода, но нямат желание и не го правят от сърце, по-добре е наистина да не се занимават с това нещо. Така че всъщност това се търси. Да тъй се като правят те нещата така или от иначе сърце. в един момент много бързо ще отпаднат. Да, така е. Винаги, когато правиш нещо без желание, то няма как да даде дългосрочен резултат. Или... Абсолютно. Каква е дългосрочната цел на компанията? Какво да очакваме в следващите месеци или година? Можем ли да си представим, че на всяка крачка ще имаме устройство, на което да си заредим мобилния телефон или таблета и да не оставаме без батерия, същевременно да използваме електроенергия, която е споделена? Това е идеята на компанията, всъщност да се постави на... Кога? То зависи и от нас самите. То зависи от нас кога, да, реално. По план, по прогноза, нали, статистика и изчисления, би могло да бъде началото на 26-та година, но ако ние се развиваме по-добре, може и да е по-рано. Но реално те вече така или иначе има, лека по лека се вкарват още и още устройства. До момента мисля, че имаме някъде около 100, което е много малко. Нали? То за да работи това нещо и да е полезно за всички и удобно, те трябва да са много повече. Наистина да ги има на всяка крачка. Дори два магазина един до друг и в двата да има. Просто наистина да има за всички, който когато му се наложи да няма батерия, всъщност където и да се обърне, да има къде да си абсолютно на места, където има човекопоток, масово да се използва. И да ползваме споделената енергия. Точно за така. да сме екологосъобразни. Да. И заредени винаги. И заредени винаги с добро настроение и телефон. Да. Или друго устройство. Тъй като сме към финала на нашия разговор, бих искала всеки от вас да каже какво е за него бранда Бетъл и какво е неговото послание към всички зрители, които ни гледат в момента. Повечето от тях за първи път чуват за такъв бранд в България. Да, ако мога да кажа... С няколко думи. С три думи за мен какво е Бетъл. Това е шанс, работа и живот. Живот. Много красиво казано. И какво мога да пожелая на хората? Да бъдат активни, да са по-смели, да не се страхуват, да са по-предприемчиви, инициативни и тогава, когато ти дадеш, и Господ ти дава. И се получават нещата. Чудесно. Слави? Ами ти толкова хубаво го каза, че да ми вземи думите от устата. Аз, за мен, Bethel Blue Electric Technology е една иновация, една много силно потенциална индустрия и това, което каза Христина, наистина пожелавам на всички зрители на вашето предаване да разчувъркат предприемчивостта си и да не се страхуват от иновациите, защото те носят много интересни моменти със себе си. Носят новото, бъдещето. Ние трябва да сме в бъдещето, нали? Все пак от сега за напред. То не остана аз какво да допълна. Наистина много добре го описаха и двамата. Но да, общо взето, за мен също Бетъл е една така доста голяма възможност, да не кажа и най-голямата до момента в живота ми, тъй като ми позволява да се развивам във всички аспекти, във всичките ми таланти. Позволява ми да имам време да се занимавам с изкуството и с спорта и да ги съчетавам всъщност с работата ми в Бетъл. Относно това, така, какво да пожелаем на зрителите, аз също им пожелавам така от все сърце
да гледат смело напред, да бъдат отворени към новите възможности, защото света постоянно се променя. Ние трябва да се адаптираме, да бъдем в крак с новите неща, за да може да вървим и ние така успешно в живота. Чудесен финал на нашия разговор. Изключително ви благодаря, че бяхте наши гости. За нас беше удоволствие. Благодарим от сърце. Очакваме ви отново в Благодарим. следващия епизод, в следващия път, когато отново ще срещнем нашите зрители с Бранда Бетъл. А на вас, нашите зрители, завършваме поредния епизод от рубриката ни с Бранда Бетъл с пожелание да не се страхуваме от иновациите, да бъдем активни, проактивни, да търсим новото и да следваме тенденциите, каквито са по света. Ако те са екологосъобразни, тогава би било най-добре, защото ще помагаме освен на бизнес моделите си и на цялото общество и света като цяло. Вие гледахте предаването "Брандовете на България", аз съм Мария Василева. Гледайте ни отново следващия петък в 17:30 часа само по TV1.